Audio Jungle. Здравейте на всички, аз съм Комела и добре дошли отново в моето съвсем скромно студио и също така на поредния епизод на гейминг новини в моя канал. Вау, 2 години по-късно не съм предполагал, че ще кажа точно това, но явно е истина. Нека преминем към новините. Новина номер 1. Microsoft закри 4 студия на Bethesda. Microsoft успя този месец да разтърси гейм света, както го направи преди 2 години с анонса, че придобива Activision Blizzard. Компанията продължи с промените в гейм звеното си, закривайки 4 от студията на Bethesda. Става дума за Alpha Dog Games, Roundhouse Studios и Arcane Austin. Но особено впечатление направи на мнозина случаят с Tango Gameworks. Защото ако Arcane Austin не показа исканото от Microsoft ниво с Redfall, която определено се провали, то казусът с Tango Gameworks е съвсем различен. Основаното от Shinji Mikami Studio представи за последно Hi-Fi Rush. Заглавие, което се прие изключително добре от публиката, включая и от мен, и такова, което може да се похвали с потребителски рейтинг в Metacritic от 8,9, което е наистина похвално. Именно с нея изглеждаше така, сякаш бъдещето пред студиото, подарило ни една от най-добрите хорор поредици The Evil Within, е светло и безбрежно. Но Microsoft прецениха друго. Според информация на Джейсън Фрайер от страниците на Bloomberg, закриването на 4 студия въобще не е края за опустошението в гейм звеното на Microsoft. А това е поредният удар за гейм разработчиците в компанията. Причините за едно такова предложение не се посочват, но едва ли може да намерим и логика в действията спрямо Tango. Видеогеймър предава за набираща спекулация на страниците на X, че следващата жертва може би ще са Ninja Theory, в случай, че Senua Saga Hellblade 2 се провали. А според вас, кое друго успешно студио на Microsoft ще бъде на гилотината? Новина номер 2. Ubisoft официално представиха Assassin's Creed Shadows. Години наред феновете на франчайза Assassin's Creed очакваха Ubisoft да завърти глобуса на поредицата и да се озовем в феодална Япония. Все пак този период изглежда доста подходящ за традиционните за Assassin's Creed истории, свързани с убийци, спотайващи се в сенките. Моментът настъпи, защото най-накрая Assassin's Creed франчайза ще посети островната азиатска страна и поради тази причина заглавието на Ubisoft е едно от най-очакваните за тази година. Порано известна като Assassin's Creed Codename Red, Shadows ви пренася в средновековна Япония и по-точно в края на периода Сенгоку. Там ще се срещнете с младия шиноби Наое от провинцията Ига. Тя преживява изгарянето на своето село и убийството на всичките си близки, като сред участниците в нападението е черният самурай Ясуке. Когато обаче пътищата на двамата се пресичат отново, Ясуке и Наое обединяват силите си срещу зъл и могъщ враг. Както може да предположим и от синематиката, излязло с анонса на играта, двамата имат разделени роли. Докато Наое предпочита стелт подхода и лекото острие, Ясуки ще разчита на грубата си сила и тежкото оръжие. Разбира се, целият геймплей трябва да е подплатен от солидна история. Детайлите за Assassin's Creed Shadows все още не са ясни, но Ubisoft са подготвили нелинейна кампания, която в голяма степен е фокусирана върху ликвидирането на определени цели. И ставайки въпрос за цели, от компанията посочват, че няма да има конкретен ред, в който тези ключови врагове трябва да бъдат открити и елиминирани. Което в голяма степен означава, че геймерите сами ще определят на къде да поемат в даден момент. Остава въпросът кога. Отговорът е, че Assassin's Creed Shadows ще се появи на 15 ноември за конзолите от новото поколение и PC. Новина номер 3. Очаквани появата на нов килър в The Texas Chainsaw Massacre. Gun Media и Nighthawk Interactive, издателите зад асиметричното survival horror заглавие The Texas Chainsaw Massacre, наскоро загатнаха за нов член на семейството, който ще се присъедини към постоянно нарастващия списък от герои. Новината идва от тизър, публикуван в официалния YouTube канал на Gun Media. Въпреки че видеото е кратко, то започва с героинята Вирджиния, която търси в кутия с инструменти и бързо е прекъсната от убиеца, известен като Hands, новият член на семейството. Макар че трейлърът не го показва в действие, знаем, че оръжието му ще бъде чук, както беше разкрито в тизъра. Gun Media дори акцентира върху заплашителния му вид, заявявайки в пресъобщение "Това момче е голямо". Разбира се, това не беше единственото съобщение от студиото. В допълнение към новината за новия герой, играчите ще могат да се възползват от Double XP Weekend, който ще се проведе от 17 до 20 май.
От началото на тази година The Texas Chainsaw Massacre не спира да получава ново съдържание. През март играчите получиха нова карта, наречена The Mill, както и възможността да играят с нов Survivor. През февруари Gun Media добави нов убиец с уникални способности – Нанси. Наистина е страхотно да се види как играта се развива въпреки затрудненията след стартирането й. Новина номер 4. PC версията на Ghost of Tsushima се превърна в голям успех за Sony. Sucker Punch и Sony продължават да се носят по гребена на вълната с тяхната игра Ghost of Tsushima, като наскоро излязлата PC версия допринесе значително за това. По данни на SteamDB в пика си, Ghost of Tsushima е играна едновременно от 77 154 души. Този показател е поставен на водещо място сред синглплеер PC игрите на Sony, изпреварвайки God of War и Spider-Man. Рекордът, постигнат от Kratos и компания, е 73 529, а този на Питър Паркър 66 433. Първото място по едновременно играещи за игра на Sony в Steam се държи от мултиплеерната Helldivers 2. За сравнение, хитовата The Last of Us е привлякла значително по-малък интерес в магазина на Valve, като в най-доброто си време играта е привлякла вниманието на 36 496 човека. Междувременно Ghost of Tsushima стана втората най-продавана игра в Steam в момента, изоставайки единствено от Counter-Strike, която едва ли някога ще бъде задмината. Въпреки успехите, появата на Ghost of Tsushima в Steam не мина без противоречия. Скоро след пускането на играта за компютри, Sony обявиха, че свързването между Steam и PSN ще е задължително изискване. Това се изисква за мултиплеерния режим на Ghost of Tsushima, но независимо от това Steam отписа играта в над 180 държави. Имайки предвид успехите на PC версиите на Ghost of Tsushima, God of War и Spider-Man, геймерите са в очакване на следващия ексклузив, като по последни слухове това се очаква да бъде God of War Ragnarok. Новина номер 5. Telltale сподели нови изображения от предстоящата The Wolf Among Us 2. Смъртта и възраждането на Telltale Games беше дълга и объркваща сага през изминалото десетилетие в гейминг индустрията. Но едно нещо безспорно вълнува феновете – обявяването на The Wolf Among Us 2. Първата игра от поредицата, излязла през 2013, беше изключително обичана и от тогава насам феновете неспирно жадуват за продължение. Може би ще се изненадате, но The Wolf Among Us 2 беше обявена още през 2019. От тогава обаче проектът беше белязан от множество закъснения и лоши новини, завършвайки с неясната дата на пускане през 2024 година. За щастие, наскоро получихме няколко положителни новини, включително потвърждение, че играта все още се разработва. Екипът от разработчици споделиха няколко скриншота, които ни дават първи официален поглед върху текущите кът-сцени и геймплей на The Wolf Among Us 2. Снимките показват различни кадри на Big B Wolf и други герои, включително сцена, в която вълкоподобният образ разследва местопрестъпление. Тази актуализация идва след съкращения в Telltale Games през миналия октомври. Разработчикът заяви, че работата по The Wolf Among Us 2 продължава и обещава, че Fabletown ще се завърне. Макар че все още не могат да предоставят големи актуализации, те уверяват феновете, че играта е жива и в добро състояние. Не е ясно дали екипът ще успее да постигне целта си за издание през 2024, но тези нови скриншоти вдъхват надежда и вълнение в лицата на публиката. Стискаме палци за повече новини и дата на пускане това лято. Новина номер 6. Hades 2 е абсолютен хит в Steam Early Access. Преди 4 години Supergiant Games пуснаха своята roguelike рожба Hades, която бързо се превърна в изненадващ хит. През годините заглавието не само спечели доверието и сърцата на геймерите, но и завоюва множество награди. Сега с обявяването на Hades 2 в Steam Early Access, Supergiant Games отново привличат вниманието на гейминг общността. Веднага след премиерата на Hades 2, играта привлече огромен интерес, достигайки над 103 000 едновременно играчи в Steam. Първоначалната реакция на играчите е изключително положителна, като над 95% от отзивите са позитивни. Според данни от SteamDB, броят на играчите в момента е почти 99 000, което е 2 пъти повече от тези, които се включиха в Steam Early Access през 2019 с оригиналната игра. Supergiant Games обещава, че Hades 2 ще предложи значително повече съдържание от предшественика си, като плана е играта да остане в Steam Early Access през цялата 2024, което ще позволи на разработчиците да я подобряват и разширяват въз основа на обратната връзка от играчите. Тази новина развълнува феновете на roguelike жанра и подчертава ангажимента на Supergiant Games към качеството и иновациите.
Очакванията са високи и ако ранните отзиви са някаква индикация, то Hades 2 изглежда готова да затвърди репутацията на студиото като един от водещите разработчици в съвременната гейм индустрия. Новина номер 7. Take-Two уточни кога ще излезе GTI 6. Горещо очаквания криминален трилър с отворен свят GTI 6 ще се появи през есента на 2025. До сега беше известно само, че премиерата е предвидена за 2025, но слуховете намекват за възможно отлагане до 2026. Американският издател Take-Two Interactive, компанията майка на Rockstar Games, официално потвърди датата на излизане в отчета си за четвъртото тримесечие на финансовата 2024. Според слухове, първоначалната премиера е била планирана за пролета, но поради забавяне от страна на продукцията, есента се оказала по-реалистична цел. GTA 6 ще дебютира за конзолите PlayStation 5, Xbox Series X и S, а версията за PC вероятно ще излезе в началото на 2026. Вярваме, че Rockstar Games ще предостави ненадминат развлекателен продукт, а очакванията ни за търговския потенциал на проекта само нарастват. Това заяви главният изпълнителен директор на Take-Two Штраус Зелник. За фискалната 2025 година Take-Two очаква да генерира нетни приходи в размер на 5,55 до 5,65 милиарда долара, а през 2026 и 2027 да надгради тази цифра. Събитията в GTA 6 ще се развиват в измисления щат Леонидас, създаден по подобие на Флорида, като играчите ще влязат в ролята на престъпниците Джейсън и Лусия. С обещанието за най-големия и достоверен свят в историята на поредицата, Rockstar Games се готви да постави нов стандарт в жанра на Open World игрите. Остава само да изчакаме до есента на 2025, за да видим дали играта ще оправдае високите очаквания. Новина номер 8. Получихме достъп до алфата на Marvel Rivals. След невероятния успех на Spider-Man 2, гигантът в сферата на комиксите Marvel гледа към бъдещето с ново заглавие, което обещава да предложи нещо различно на своята фен база. Екипният шутър от трето лице Marvel Rivals прави своите първи големи стъпки към пускане, като покани избран брой фенове в затворена алфа версия. Въпреки че заинтересованите играчи можеха да се запишат за тестовата версия, повечето не успяха поради ограничения брой на лични места, като само 30 000 души се оказаха щастливци и бяха поканени. Алфа тестът започна на 10 май в 17 часа и продължи до 20 май. Marvel Rivals предлага първи поглед и дълбоко гмуркане в това, което играчите могат да очакват от предстоящото състезателно заглавие. Тестът включва 19 герои от вселената на Marvel, 5 режима на игра и 3 карти, на които играчите могат да се бият помежду си. Феновете на Marvel могат да играят със своите любими персонажи като Spider-Man, Железния човек, Хълк, Капитан Америка, както и някои по-малко известни герои като Луна Сноу и Пени Паркър. Тази алфа версия е само началото, като разработчиците обещават да добавят още герои, карти и режими на игра в бъдещите тестове и окончателната версия. Играчите, които взеха участие в алфата, вече споделят своите впечатления и дават ценна обратна връзка, която ще помогне за финалното усъвършенстване на супергеройското заглавие. Marvel Rivals има потенциал да се превърне в едно от най-големите заглавия в света на гейминг индустрията, като обединява почитателите на комиксите и видеоигрите в едно епично изживяване. Очаква се официалното пускане на играта да бъде обявено скоро, а феновете с нетърпение следят за повече новини и актуализации. Новина номер 9. Alan Wake 2 не спира да печели награди. Миналия октомври Alan Wake 2 излезе на пазара, отбелязвайки новото начинание на Remedy Entertainment в света на измъчения писател Alan Wake и битката му срещу Ловкрафтското същество, известно като Тъмното присъствие. Играта постигна огромен успех и беше номинирана в множество категории на The Game Awards 2024, като Remedy продължава да търкалят топката и компанията взе цели 3 отличия за своя шедьовър на Nordic Game Awards. Включително престижната награда за игра на годината, побеждайки финалисти като Trine 5, A Clock Conspiracy, Cocoon, Tesla Grad 2 и The Finals. Remedy също така взе наградите за най-добър арт и най-добро аудио. Компанията обяви плановете си за предстоящите 2 DLC-та през 2024, като първото Night Springs е планирано за пролета на тази година. Към момента все още няма точна дата или новини за него, така че студиото вероятно съвсем скоро ще предостави актуализация, за да увери феновете, че всичко върви по план и да даде повече подробности за съдържанието. Въпреки критичния успех, Alan Wake 2 не е донесла значителни приходи през последните 6 месеца, което поставя допълнителен натиск върху студиото да привлече и задържи интереса на феновете с ново съдържание.
Новина номер 10. Следващата игра на Valve ще се казва Deadlock. Следващата игра на Valve изглежда е мултиплеер hero shooter, наречен Deadlock. Това стана ясно от изтичането на информация от геймтестери, публикувана в социалните медии. Като известният датамайнер на Valve, Gabe Fowler и наблюдателят Тайлър Маквикър потвърдиха част от подробностите. Публикацията включва 4 скриншота, за които се твърди, че са част от играта. Единият от тях показва герой, приличащ на снайпериста от Team Fortress 2, биещ се на карта, напомняща на City-17 от Half-Life 2. Друг от скриншотите показва герой на име Grey Talon с иконите за оръжията и способностите, придружени от кратко описание. Deadlock не беше игра, за която Valve е давала индикация, че се работи, така че разкриването е изненадващо. По-рано тази седмица Gabe Fowler сподели повече информация за Deadlock на своята X страница, описвайки играта като бърза и интересна ADHD игра. Комбинация от Dota 2, Team Fortress 2, Overwatch, Valorant, Smite и Orc Must Die. Въпреки че Valve е най-вече известна с платформата си за компютърни игри Steam и портативната конзола Steam Deck, компанията все още създава игри. Миналата година Valve пусна Counter-Strike 2, актуализация на вечно популярната Counter-Strike Global Offensive. През 2017 президентът и съоснователят на Valve, Гейб Нюел, сподели, че компанията работи върху 3 VR игри, като една от тях е хитът от 2020 Half-Life Alyx. Deadlock не изглежда да е VR заглавие, което автоматично означава, че Valve може да има още тайни проекти, които се задават на хоризонта. Време е за малко бонус новини. Първа бонус новина: EA отново смята да показва реклами в своите AAA игри. По време на последния брифинг за приходите на Electronic Arts, главният изпълнителен директор на компанията Андрю Уилсън заяви, че рекламите в игрите могат да се превърнат в значим аспект за растежа на компанията. Уилсън добави, че вътрешните екипи на EA разглеждат как биха могли да направят много по-обмислено внедряване на рекламите в техните заглавия. Въпреки че това уверение едва ли ще успокои геймерите. Изненадващо обаче е, че американската компания е опитвала това преди. През 2020 година EA Sports UFC 4 е включвал реклами за сериала Boys на Amazon Prime, които се появяли по време на реплей моментите. Те отсъстваха от играта при пускането и на пазара, като американската компания въведе рекламите около месец по-късно, като по този начин предотврати изтъкването им в ревютата. Не след дълго отзвукът от публиката доведе до деактивиране на рекламите от страна на разработчика. Въпросът дали играчите ще приемат по-умно интегрираните реклами остава актуален, но очевидно EA вижда в това потенциал за значителни печалби. Аз лично се съмнявам, че това ще доведе до нещо хубаво. Втора бонус новина: фен създаде трейлър за измислена Breaking Bad игра. За пореден път демонстрирайки творческата мощ на феновете, старши генералиста и художник по околната среда Пьотър Татар представи The Last Batch, зашеметяващ кинематографичен шедьовър под формата на трейлър за измислена игра, развиваща се в вселената на Уолтер Уайт и Джеси Пинкман от сериала Breaking Bad. Създаден в свободното време на художника като личен проект, обстановката на трейлъра се основава от епизода Тухаджи Лии, щателно пресъздадена чрез фотограметрия в 3D вариант. Пьотър споделя, че преди няколко години е решил да посети Ню Мексико, където проучил пустинята, използвана в телевизионното шоу. Направил фотограметрия с дрон и сканирал цялата долина в продължение на няколко дни. За да пресъздаде обстановката от култовия сериал, Пьотър използва различни софтуери, включително 3ds Max, ZBrush, Substance 3D Painter, Reality Capture, Marvelous Designer, Nuke, Realism UV, Houdini и Embergen. Последният трейлър беше изобразен с Redshift на Maxon и създателят отбеляза, че вече е започнал да прехвърля демото в Unreal Engine 5, за да покаже потенциален геймплей. Лично според мен трейлърът е направен изключително качествено и искрено се надявам някой студио да преговаря с Пьотър за цялостната разработка по The Last Batch. Би било брутално да се осъществи този проект. Трета бонус новина: Warner Bros. Определя Suicide Squad Kill the Justice League като разочарование. Warner Bros. Discovery официално признаха, че Suicide Squad Kill the Justice League е разочарование. Това стана ясно от наскоро публикувания финансов отчет на компанията за първите 3 месеца на годината. Според него играта на Rocksteady е допринесла за по-слабите приходи на Warner Bros. В сравнение с същия период миналата година. Въпреки това е нужно да се отбележи, че първото 3-месечие на миналата година беше белязано от излизането на Hogwarts Legacy, една от хитовите игри за 2023. Действителната причина за годишния спад от $400 милиона през първото 3-месечие се дължи главно на различните успехи на игрите. С успеха на Hogwarts Legacy през миналата година, сравнено с разочароващото пускане на Suicide Squad през текущия отчетен период. В доклада си компанията обяснява:
Силно впечатление прави промяната в тона на компанията спрямо играта на Rocksteady. Ако преди месеци беше заявено, че не е посрещнала очакванията на студиото, то сега тя е определена като разочарование. Камил Клещчик от Game Pressure припомня, че ситуацията с Killed Justice League беше показателна още от премиерата й. Мнозина не приеха добре новия стандарт за цена на конзолна игра от $69.99, както и изискването за постоянна онлайн връзка. Появата на Жокера също създаде противоречия, особено с начина за получаването му, чрез преиграване на играта или срещу $10. Вземайки предвид безмилостната корпоративна сеч в гейминг сектора, бъдещето на Rocksteady остава несигурно. Четвърта бонус новина: Activision официално потвърди Call of Duty Black Ops 6. Маркетинговата кампания за предстоящата игра от поредицата Call of Duty набира скорост. След представянето на тизър сайта The Truth Lies, издателят Activision поръча реклама на играта в американския вестник USA Today. Както съобщава Video Games Chronicle, рекламата на новото заглавие на Activision и Treyarch се появи в изданието на USA Today на 23 май и разкрива пълното заглавие на играта. Очакваше се тазгодишното издание на Call of Duty да бъде част от подсерията Black Ops и да носи едно от двете подзаглавия – Black Ops Gulf War или Black Ops 6. Activision избра втория вариант, като потвърди в новия брой на USA Today, че следващата игра ще се нарича Call of Duty Black Ops 6. Логото на проекта Триглавото куче и лозунгът Истината лъже присъстват във всички тизъри на Call of Duty Black Ops 6, достъпни на уебсайта The Truth Lies, където до сега са отворени 3 от общо 6 видеоклипа. Рекламната кампания на Call of Duty Black Ops 6 явно прави препратка към края на Black Ops Cold War, където играчът може да избере дали да каже истината или да излъже за местонахождението на антагониста персей. Call of Duty Black Ops 6 се очаква да излезе в края на октомври за PC и конзолите от последните две поколения, както и с абонаментната услуга Game Pass. Пълното представяне на играта ще се състои на 9 юни след Xbox Games Showcase 2024. Това беше по-интересното от света на гейминга за изминалия месец. Разбира се, ако желаете да научите още, посетете канала на CrazyR или неговата Facebook страница. Постоянно качва готини новини и забавни гейминг постове. Искрено се надявам клипът да ви е харесал и да сте научили нещо ново и интересно, което не сте знаели за гейминга. Това е от мен, ще се видим скоро.